Хайде, тук, драги зрители, просто в днешното видео ще ви покажа нещо много яко, а то е именно тук нашия чисто нов диван, нали, ако сте го забелязали, защото на предишните клипове снимах ей този гардероб тук, чакайте, ей този гардероб, ей тук, ако го виждате. Този гардероб сме го купували от Мебели Виденов. Но ако сте забелязали тук от моите предишни клипове, които съм ги качвал в социалните мрежи и в YouTube, просто в моите предишни клипове съм правил клипчета на нашия стар диван, който беше в кафяв свят кожен диван, докато сега сме решили да направим нашия хол да е много луксозен. Нали, сега тази маса не я бориме, защото е прекалено някаква старовремска, лилянка тук, някаква старовремска маса с пачи крак долу. Но скоро може и ето тази маса тук да замениме с някаква нова от Икея, да си избереме някаква нова маса. Така и ето. Дори сега чакайте тази камера. Ето. Дори сега мога да ви го покажа тук този диван. Нали, да го пробваме тук пред вас. Ето вижте. Направо този диван, направо. Мале, погледнете бе. Ама той е много мек този диван бе. Направо тук цели гости направо тук да седнат. Иго! Бати стоишенката. Ето. Ето как изглежда този бежов диван, колко е хубав. Обаче трябва тия хора да внимават с качването.